Здравейте хора, във втора част играем с Преси. Днес ще видите как ще играем пак на Squad Busters. Нали така? Да. Така. Можем в този епизод да се опитам аз да взема целия Brawl Pass. Аз съм на 22 до 30 и можем да го спечелиме, но не се знае. Трябва да лайкнете видеото и да се абонирате. Пишете някакъв готин коментар. Да. Чудното нещо за нашия канал. Ако се случи това, ще сме ви много благодарни. И можем да направим трета част. Голяма вероятност има. Да, можем и да играем друга игра и така. Да, така. Хора, да ви питам. Случайно да сте играли Clash of Clans или Clash Royale? Аз съм я играл, през сте играл ли си? Аз съм играл само Clash Royale, без Clash of Clans. Може пък да направим да играем на Clash Royale. Да. Аз ще се инсталирам и ще играя. И аз, защото аз съм се деинсталирал. Така, нека да започваме. Първото ниво. Хора, за секунда ще се мютна. Хора, върнах се, тук сме. О, първият ми герой е Мортис, хора. На мен първи ми е Барбериан. А вторият ми е Ела Едро. О, ето сте бутука. Видяхте? Здрасти. Да. Сега пребиваме ботове. Аз ще се опитам да събера само епик, защото имам такава мисия да събера 10 епик бролери. Хора, както виждате, почти ми щупиха главата. Този не спира да ме бие, хора. Аз идвам да ти помагам, брат. Thank you. Както виждате, Преси е супер готин и помага винаги. Оставете един коментар, че Преси е супер як. О, шит, беги. Бяги. Бягам. Мен ме убиха. Бяги. Идвам. Спасявай се. Бягай, аз ще ги разсейвам. Ти колко геройчета имаш в момента? 4. Вече 3. Хора, както виждате, Мортис е супер як, защото с него може да си взимате всички противници. Втори Мортис, хора. Може да се вземате всички роботи без такива, които се убили. Хора, които се убили. Да. Не мога да си вземе. Благодаря, че уточни на хората какво точно трябва. Така, аз вече имам гигантска армия и ако някой ме нападне, му чупя главата. И хора, можем да направим видео също, както виждате, има нов апдейт. Той е на Хелуин и можем да направим някакво видео за Хелуин. Да, кой знае. Добър план. Ще видим, може да се случи. И ме убиват. Къде си? Идвам да помагам. Аз съм в центъра. Не идвам да помагам, защото и мен ме убиват. Супер. Гадно. Що толкова ни отбиват, бе? Ние да не сме най-слабите играчи. Не. Някой с 300 милиона фюжени ме убива. Супер.
Хора, аз бегам с 500 км в час, както виждате. Мортисите са ми мъртви, хора. О, не, някой ме убива. Супер. И колко джема имаш, бе, Боби? 37. Аз имам 40. Вече 52. О, здрасти! Ето ме. Здрасти. Чакай да ме убивай, моля ти се. Умирай. Хора, пребихме един, но не можахме да станем по-напред. Аз съм пети. Аз съм на 8 място. Ама поне не си умрял. Да. Умрял сесията, щом си на 8 място, така че хора, не ме мислете за много силен. И хора, ходам бик и получих 6 колта. Хора, мен Ще направя фюжън, колко гадно. доста тъпичко е, да. Хора, за малко да спечеля Rare Chest, защото имам една мисия да събера 300 джема и аз съм събрал 285 и ми остават още малко и ми пише трябва да направя 9 фюжена, аз имам 8. А пък на мен ми липсват 220 за 3 честа. Добре, да почваме. Хора. Да. Така. Втора игра, надявам се да не измрем и да не бъдем толкова слаби като миналата игра. Да, първата игра беше само за загревка. О, това е много готин мод. Ти го харесваш ли? Не само с ключовете, където трябва да отключваш неща. Да, това е якото. Да. Това, където падат някакви мобове, не го харесвам. Охо. Гиганта ми даде 10 яки работи. Хора нападат ме изроди. Хора, аз съм 8, за жал. Ти си какво? Аз съм 8 такъв. Аз съм първи, а не втори. Аз съм втори. Колко днима имаш? 18. Ти гадняра, някакъв ми открадна всичко. О, получих 2 безплатни броулера. Да, ключа. Хора, взех 2 ключа. Такива, където ти дават безплатни честове ли? Да. О, я взех 2, ама си изкаснах един. Взех и Мортис. Хора, взех и Мортис. Както беше, имам 3. Хора, взех Мортис. Имам 3 ключове вече. Хора, взех... Хора, както виждате, и съм много задобрял. Мале, аз изпълних 2 мисии и ще получа Rare Chest. Супер. Както виждате, аз съм до един тапунгер и той ме убива. Хората не виждат. Хората не виждат, нали, гледат в моя екран. Да. По-скоро както чувате. Да нямаш предвид както чувате. Викат, Ще да ме убие, брат. викаш виждат, не виждат сесията. И напишете за кой сте, за цъчка или левки. Да, добре. Това да го напишете със сигурност. И двата са готини отбори, ама аз съм за левки. Здрасти, Печи. А къде си? Видяхте.
пребих един гигантски франк. Аз имам вече гигантски франк. Ще убия един, който е много слаб. Но пак ще го убия. Final stretch. Gem mine open. Хора, както виждате, съм почти умрял и се надяваме да не умра. Да, това е най-важното, да не умреш. Ти жив ли си все още? Да, аз имам 109 тема. Аз имам 123. Спечелих 50 такива джемчета. Вече имам 188 джема. Аз съм на 4-то място. Хора, мен ме пребиват. Играта се не наяде, бе. Гад. Хора, мен ме пребиват. Държа се на две плюнки. Има 8 секунди, аре. Дръсе. Дръсе. Държа се на 6-то място се задържах. Аз съм на 5-то. С 234 джема, а ти си с 181. Да. Епик! Хора, падна ми с епик. Апгрейд за Мортис. Апгрейд за Мортис. О, супер! Това е много добре. Да. И сега, хора, ще Рейр чест! Рейр чест! Rare chest. И ти ли го взе? И аз взех Рейр чест. Така, Rare chest. И сега имам 6 такива power-up. И трябва да ги натисна и да видим какво ще ми се падне. И аз получих хора Рейр. Rare и нещо. О, 7 би. И мога да се апгрейдна бито. Киндербоем искаш ли? Доктор, ще почваме ли третата игра? Да, и се надяваме да не се изложим като в първата и във втората. Аз първата горе-долу. Аз първата си изложих, във втората горе-долу, а в третата още не знам. Да, и аз. Да не се изложиме. Двамата. Така, ще играя с новия ми герой Марвис. Марви? Да. Кой е Марви, бе? Откъде да знам? Никога не съм играл с нея. Аз не знам кой е Марви даже. Някакво... Аз преди виках Ларви. Чакай, изчакай, българско. Да, ей сега. Какво било? Така, върнах се. Какво стана? После ще обядваме. То не е ли време след... Иска да ме пребия, ама аз го избягах. Да. Точно на атаки, брат. То не е ли време за вечеря вече? Да, но... Какво да се направи? Апгрейд. Имам вече Giant Marvis. Аз не знам коя е Марви, бе. Какъв герой е? Някакъв бебе. Ама какъв герой е? Епик какво? Рейр. Рейр. Аз имам всички Рейр, но не знам коя е Марви. Закона. Беги! Беги! Беги, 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 беги! Ти къде си, бе? Това май си ти. Да. Да, Бобока. Помощ, помощ, помощ. Ти ме говориш за Мейми, не Марви, бе. Аз ще те пазя, брат. Спокойно. Thank you. Оп.
съм бати бърсия, брат. И започвам да бегам, бати. Той ще го убия. О, не. О, не. О, не. Взех Giant Witch. Ето те, бубока. Беги. Не се доближай до мен. Уби ме един. Аз по-скоро ти не се доближавай. Аз имам фюзън. Това. Ехо. Ела бе. Хайде, ела бе. Ела ми бе, Чичко. Чичко тървичко. Ти не си Чичко тървичко, аз се обърках, чървам си. Чао, чао. Сгреших си. Той е най-добрия, брат. Без да искам си сгреших думата и изчезвам. Аз имам 72 джема. И започвам да бегам. Чао, започвам да бегам, бате. И да знаете, Хора, вие също харесвате ли Хелоуин като празник? аз да. И аз. Защото има сладки. Само заради това ли? Не. Защото се събирам с приятели. Също. На този Хелоуин ще се събера с приятели. Кой, например? Ще бъда с Чепеларе, Саси и Васи. Аха, Обаче някой ме убива. проблем. Абе, бегай, бе! Аз съм на 5-то място. Аз съм на 7. За жалост не успях да се справя, защото имаше много мизерници и ми щупиха Аз главата. съм с 261 и съм на 5-то място. То пък се не наяде тази игра. Да. Тя си е такава. Апгрейти за Wizard. Уизър? Да. Да, знам кой е. Епик! Под... Три Артър Куино. Гати. Мисля, че е нещо хубаво. Какво не е толкова зле? Archer Queen. Апгрейд за Archer Queen. Чакай, Артър Куино, къде ми е? Вече ще се апгрейдна Артър Куина. Браво! И така, хора, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. И се надявайте за още един видеоклип с Преси. И чао от мен и от Преси. Чао! Ще играем пак следващия път или на Brawl Stars, не на Brawl Stars сме, или на Clash Royale, или на... може на Roblox, кой знае. Може, но за това пишете долу в коментарите на какво искате да играеме. Но ние трябва да решим бързо днес, така че просто... За някаква готина игричка. Да, ще видим на кое ще играем следващия път от нас. Можем и на истинската Майнкрафт. Ти имаш ли я? Да, имам я. И това е вариант. Добре, хора, това беше от нас и до другия път. Чао! Чао. Ще се видим на следващото видео.